Здравейте, приятели, днес много съм аз. И днес ще играем, вижте, Hello Neighbor. Искам да ви кажа, че скоро ще правя... Ще разберете в други видеа. Ако такъв тип видеа ви харесват, абонирайте се за канала, ставете по един лайк и да, това е. Сега за първи път ще играя Hello Neighbor. Съм на 100 годинки вече. И да. Какво? Добре. Сега нека да започваме. Чакайте само малко да си. Какво? Значи имам скок. Мога и да вървя. Какво е? Добре. Маля, колко много надалеч се скачвам. Къде трябва сега да отида? Чакайте малко да намаля звука, че направо ми... Не знам. Хора, никога не играете в тази игра без да знаете какво очаква и то на слушалки, защото това направо пука тъпънчета. Това ли е то? Не, ходи там. Ще го фани сигурно. Не. Какво? Трябва бягам? Аз не? Не. От? Мас. Там ли трябва хода? Така ще мога ли да влезна? Какво? Ще му влезна. Мога да го взема? И за какво ме? Не ми трябва. Хора, аз доколкото видях в самото... Доколкото прочетах за тази игра, трябва да отключим някакъв човек от някаква си стая. И това не разбрах само това, обаче разбрах, че някакви кашони трябва да вземе от тази стая. Това ли? Колко му взема? 4. Сега 3. И да. Сега тук ли трябва да дойда? Никаква идея си нямам. Страх ме. Той вижда ли ме? Май там го видях. Какво? А той пак ли му има? А той не може ли да идва? Той не може да идва насам ли? Какво? Чай, сега ще го изчакаме да се махне.
Дайте финал да видим. А. Но. Добре. Да. Еде. Пак трябва бягам надолето, надолето. Дойде тук, не може ли да дойде? Тук има лампа. Ма, трябва влезна сигурно в неговата къща. Не трябва там от една стълба да се кача. Така да сложа кашона. Оп. Да се кача. Да. Давай, влизай. Ай. Що не мога да се кача, бе? Ай. А, може ото. Чакай. Сега горе май трябва. Не. Не бе. Животко. Сега е той. А така. О! О! Къде скачил бе? Трябва права. Ох. Май трябва да слезна. А, ето го толи, бе. Той е долу. Бягай, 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 бягай. Ма, май трябва да си взема нещо още до там. Щупа прозореца ли? Не знам. Май трябва да щупа прозореца? Какво? Тук нещо в хладилник. Пресня нещо. Оп. Това така. Мога да го взема и него. Това. Това пък за кого ми е. Добре. Сега. Ако е там? Не знам. Няма да е там. Ама как седе тук аз? Хора, тук що май видяхме Макуин. Видяхте ли го то от джипта с някаква доставка, бе? Той направо фърчеше. Видяхте ли го? Да. Втря сега. Пометна. Падна долу. Е, добре. Стана. Ма. Добре. Охо. Къде го фърлих това, бе? Е, о. Айде. Чакайте малко да усилим, че... А, какво? Това е заключено. Какво? Ти мога да го барна или какво? Да го бутна? Това нещо не мога бра. Аз трябва да го взема. Ясно. Всяко. Скуча вътре. Оф. Не знам. Не. Съг... А, не, не знам. Метла. О. А, добре. Не знам тук що има. Ключ. Това за тук ли? За тук.
Това и той също е. Това клуб за академи? А, не знам. То поне да пише кой клуб за кое поправи. Това прави да има да бъде. Добре, вече знам, че трябва винаги да имаме късно в клас. Да, и сега това ме няма тя. Това с него... Кой ли мане? Това ли трябва? Ето стана, бе. Стана. Трябва това. Трябва го взема ли? Не трябва това. Хора, това не знам какво е. Това също не знам какво е. Не! Бебе, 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 не! Какво? Кому цели, бе? Кому цели, бе? Това ма е за плата? Не знам. За какво ли? Не. Не, къде е? А. Какво? Ну, ред, това не знам какво взех. Тук нещо бих прибърцал. Да, хора, сега е момента. И така, хора, мисля до тук да приключвам този епизод. Ако това видео ви е харесало, оставете подобно лайк, абонирайте се за канала. А от мен, чао!